Привет на всички! Искам да ви поканя на един много специален момент от моя живот. Представянето на книгата "Разкази от бара и далеч". Тези преживелици са една последна почет към професия, с която много се обичаме. Парченце душа и мисия, която трябваше да изпълня. Заповядайте в бар Ескобар, петък, 24 февруари, 18 часа, да се почерпим, да си кажем някоя сладка приказка и да напиша лично вашето копие. В 20 часа съм решил да се кача на сцена, защото реално почти само там не съм се излагал и настана този миг. Ще ви благодаря на всички, защото имате в страниците своя ред или може би цяла глава и ще разкажете някоя друга история, така както аз се знам. Така че шансовете да стане нещо весело и интересно са минимални, но все пак очакваме. Трябваше да започна. Здравейте, приятели! Това всички така правят са. Здравейте, приятели! Искам да ви покажа на уникално, топ, хот, юник шоу. А пък аз, всички, аз не кажа.